Зара, здравей! Здрасти! Днешното предизвикателство е да познаеш поредица от продукти, само единствено с напипване. Окей. Готова ли си? Абсолютно да. Нека започнем. Вау, каква магия! Това е нещо мекичко. Не е свързано с животни. Перука! В практика не съм виждал да продават перука. Това някаква четка ли е? Добре, да, близко си. Четка за прах. Да. Това прилича на... Нещо хартиено? Да. Хартиено ли е? Картонено по-скоро. Отвътре има... нещо като цилиндър е. Да не се нарежа, ако бръкна. Пробвай. Нищо не обещавам. Добре, консуматив е на прахосмокачката. Такова... те не са ли турбички? Те не са такива големи. Не за по-голяма прахосмокачка. Това не е филтър? Да, точно. Това е лигаво ли е? А това са лампички! Да. Лампички за Коледа! Мога да ги взема. Не. Дайте ми предложения за продукти в коментар, които следващия път Алекс трябва да познае.